чуваш само какъв глъч от голяма мусала. Нямам никаква вода. Аз имам пини от моето. Не ми се пие сега, ама на това трябва да се ореним с вода. Ми ще зи. Ето е малка мусала. Колчето. Николайчо! Чакай! Тук, нали тия да ни казвам. Безименния. Това отзад е Леков. Виж връх Борков Шкембака. Въркош. Ето там къде е Ястребец. Зад него Самоков. Мусала. Аз пък Мусала. Витоша. Ето ти го. Иречек. Третия най-висок. Дено. Петия най-висок. Ето го Студени чал. Ибър, Бел Мекен, Сиври чал. И най-красивото Фрила, едно от най-красивите неща Фрила. Маришки езера. Голяма гмеш там бе, бахно. Маришки езера. Това да няма някаква сватба там бе.